Арт-работилница за деца и младежи отвори врати в градинката пред драматичния театър в Кюстендил. В продължение на 2 седмици мълчуганите ще имат възможност да се научат да изработват театрални кукли, да усвоят разнообразни техники в рисуването, както и да участват в многобройни спортни и занимателни игри. Дейностите са част от 2-годишен проект на община Кюстендил "Олимпизъм и интеграция на младите хора в образованието". Арт-работилницата ще работи ежедневно до края на месеца, а интересът на децата е голям, казаха ръководителите на проекта. Всеки ден си тук виждате, че ни е малко топло и въпреки всичко присъстват и се забавляваме и най-важното сме усмихнати. И много ни харесва. Интересно ли ти е това, което правиш? Да. Какво ти харесва? Да рисувам. Харесва ми и ми е лесно. Научих се да правя много красиви листа. В часовете по рисуване децата ще усвоят няколко специфични техники. Първата техника, това е с шаблони, се декорират хартиени торбички, приобщаваме ги към екологичната тематика, а и към изкуството. Другото, което ще направим, с едни декоративни бутилки и накрая ще завършим с едни текстилни торбички, които децата отново ще декорират. Работилницата за куклен театър пък ще запознае мълчуганите и ще ги въведе в пъстрия свят на куклите. Накрая всички работели в нея ще се включат в спектакъл, в който куклите, изработени от децата, ще оживеят и ще се превърнат в приказни герои, умело водени от младите кукловоди. Кой нарисува тази дъга? Пъстра, красива, казвайте кой? Аз или вие, ти или той? Вярно познахме в нашия град. Аз си измислях цвят подив цвят, жълт или розов, син и червен, весел да бъде нашия ден. Гледайте всички, листа му бял, цялата пъстра дъга е побрал. Греят боички, греят слънца, скрити до днеска в нашите сърца. Как ще огрее тази дъга? Всички дечица, всички игри, кой ще ни каже бройте до 3? Тази дъга е смях и мечта, нека и кажем и с лесно Христа. С ръчички да вдигнем още сега, с ръчички да вдигнем нашата дъга. Детство мое така си ми потребно, все се мъча света да обърна, яхнал пръчка при тебе да се върна. Пак филмручето ръжди в петак да свия, пак с кучето да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чер. Детство мое за мен така е важно, щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Пак филмручето ръжди в петак да скрия, пак с кучето да вдигна олелия, всеки ден по една дяволия да е от мен. Детство мое така си ми потребно, все се мъча света да обърна, яхнал
кучето ръжди в петак да свия, пак с кучето да вдигна